наши дни всеки град търси най-добрия начин да представи себе си пред света. Знаете ли как Варна е правила това преди близо 100 години? През 1921 година Варна е обявена официално за морски курорт, но все още е без символите си. Само след няколко години, през 1926 година, завършва изграждането на морските бани. Те са разширени на север и на юг и са единственото построено нещо на плажа. Тогавашният кмет Никола Попов е убеден, че курортите са търговия и искат своята реклама. Затова с Варненската община решават да превърнат Варна в красиво, привлекателно място за отдих. Някои от най-емблематичните места за града се намират тук, в морската градина. И до днес Варна се старае да се рекламира като 4-сезонен курорт. И макар това да е трудно постижимо, може лесно да извървим своите 10 000 крачки, докато я опознаваме. А как са изглеждали рекламните материали на тези места през 20-те години на миналия век? Нека видим! Другото решение, което взимат, е да се построи модерно морско казино. До този момент в морската градина има един дъщен бюфет, който е строен в началото на века и всъщност това е единственото нещо, което е интересно за посетителите на морската градина. Този строеж предизвиква съмнение у варненската общественост, защото вече се носи славата на морското казино в Констанца и разбиранията са, че едва ли с него ще достигнем румънския курортен живот. Хейтърството не е от днес. Можем да прочетем в достатъчно тогавашни вестници, как нещо, което е построено толкова бързо, то е много некачествено, няма да издържи и 10 години. Сега вече повече от 100, близо 100 години след това виждаме, че те баните не са си мръднали и са абсолютно същите, каквито са били тогава. Варненската община отделя 300 000 лева годишно за рекламна дейност. Представените визии са символите на града. Гроздолечението е един от тях, но слабо познат на днешното поколение. Като част от тази кампания за разгласяване и оповестяване на Варна като наистина морски курорт, който така е достоен да бъде посещаван от цяла Европа, е, разбира се, и рекламна кампания, която по темата. Това включва плакати, афиши, които се изработват, които се разлепят из цяла България и най-вече в чужбина, рекламни пана, както те ги наричат. Включително се заснема филм, кинолента, както пише в тогавашните вестници, повече от 800 метра, мисля, че кинолента отива за този филм, от немска компания филмова, която обаче този филм не е достигнал до нас, нямаме го, аз не съм го виждал никога, за съжаление. И всъщност част от тази кампания и ето това албумче, което обаче е достигнало до нас. Изкуството на морските пейзажи се проектира в рекламата, а първият български маринист превръща Варна в предпочитана дестинация за туристи. Ето това цветно албумче, което издават през 1928, общината го издава, за което е ангажиран известния по това време Александър Мутафов, първият български маринист, който така има отношение към Варна не малко, тъй като той е родом от Шумен, но всъщност неговите родители се преместват, докато той е дете още във Варна, и той завършва Варненската мъжка гимназия. След това продължава обучението си в Торино и в Мюнхен. Ако разгърнем това албумче, както го наричат по това време, ще видим, че на всяка страница има по една илюстрация. Това е акварел, рисувани от него, с кратък текст. По това време така, това е доста добре полиграфическо изпълнено издание, защото така, цветният печат не е чак толкова често срещан, така че виждаме, че са вложени добри средства, за да се разгласи и Варна да бъде така представена рекламно, както трябва. Албумчето е на 4 езика издадено. Наистина са вложили така сериозни средства на общината, за да го издадат по това време. И това е всъщност първия, така можем да кажем, сериозен рекламен материал, който рекламира Варна като курортен град. След това вече 30-те години е много сериозна кампанията. По това време вече Варна участва и в международни изложения, какви ли не, за да се рекламира, и наистина тя е сериозен така туристически магнит за не само за българските туристи, а и за западните. Съдържанието на албума предизвиква разногласия във вестниците.
По този начин обаче рекламното послание получава шанс да се разпространи в печата безплатно. Това албумче всъщност предизвика доста интересни реакции в варненското общество. От една страна, тук пред мен са вестници от това време, от една страна Морски сговор, това е едно сдружение, което е за повдигане на усещането на България за морска страна. То е в цялата страна. Това е гражданско дружество, сдружение, много важно за Варна и не само за Варна и за България. Те обръщат внимание на това албумче, че е издадено и така, с много ласкави думи за него, че е красиво. Общо взето това е мнението на Морски сговор. От друга страна обаче имаме вестник Варненски кореняк, който е орган на дружество Варненски кореняк, т.е. на кореняците варненци, които казват, че това албумче само са дарени пари за него и въобще не е това, което трябва да бъде. Тук не говорим за художествената стойност на илюстрациите на Мутафов, те за това нещо не обръщат внимание, по-скоро обръщат внимание на информацията в самото албумче и казват, че тази информация не е вярна и заблуждава туристите. Пример за това може да бъде, разглеждат всяка една страничка по-отделно и говорят за всяка една страничка, кое не е вярно от това, което е написано вътре. В това албумче пише, че гостите на града могат да се така зарадват на красивия му театър и библиотека. Така, 28-ма година театъра още не е открит, така че той е до някаква степен построен, но не е достроен така или иначе. А за библиотека, както знаем и до днес, Варна не може да се похвали с сграда на библиотечна сграда истинска. Илюстрациите на Мутафов не са запазени до днес и не е ясно дали съществуват все още тези акварели. Брошурата от 1928 година с репродукция на картините му е единственият начин да се докоснем до тях. Също е и единственият издържан рекламен материал на курортна Варна от 30-те години на миналия век. Можем да кажем, че така нов живот имаше това, този рекламен албум. След този календар, който може да видите тук до мен. Значи това е едно издание на библиотеката, с което се опитахме да върнем живота на тези илюстрации на Александър Мутафов. Издаването на календара през 2021 година е един от модерните проекти, с които бяха отбелязани 100 години от обявяването на Варна за морски курорт. Със сигурност тази гледка не е била позната на варненци и гости на града в миналото, но днес тя е емблема за курортна Варна.